Слушай, това, което ще чуеш сега, то ще промени завинаги начина, по който възприемаш реалността. Така че слушай много внимателно, защото веднъж, щом го видиш, връщане назад просто няма. Истината е, че целият ти живот е бил една лъжа. От самото ти раждане си програмиран. Програмиран да бъдеш роб. Роб на собствените си желания. Роб на мнението на хора, които дълбоко в себе си презираш. И да, роб на една реалност, която усещаш, че не можеш да контролираш. Матрицата не е просто филм, тя е система. Система, проектирана да те смачка, да потисне всяка искра индивидуална сила в теб. И знаеш ли какво прави? Кара те да просиш, да се молиш за успех, за любов, за признание. И ето я иронията. Точно защото просиш, светът ти отказва всичко. Нека го кажем направо. Ти си роб. Не мислиш, че си, но си. И не, това не е някаква поетична метафора. Това е клинична диагноза. Диагноза на твоето състояние тук и сега. Ако си тук за комфорт, спри. Спри веднага. Ако търсиш лесни отговори, някакви празни позитивни клишета, просто си тръгни. Това знание не е за теб. То е само за изключенията. За онези, които са готови да извършат насилие върху собствената си слабост. А този анализ достига до теб благодарение на всемогъщата тест-програма. Добре, ето какво предстои. Ще ти дам ключовете към така нареченият имперски ум. Това тук не е просто някакъв списък с точки. Не, това е план. План за изграждането на твоята непробиваема психологическа крепост. Започваме. Раздел 1. Това е първият и може би най-важен закон. Истинската сила започва с пълното, абсолютно изкореняване на менталитета на жертвата. Защо? Защото да искаш нещо е директно признание за липса. Един император просто не може да си позволи лукса да действа от позиция на слабост. Вижте разликата. Съзнанието на роба винаги реагира. Той е като оголен нерв, който просто чака външния свят да му каже как да се чувства. Но съзнанието на императора, то не реагира. Никога. То деконструира, анализира и изтрива. То не търси валидация от никого. Напротив, то създава вакуум. Вакуум от нужда, който всички останали отчаяно се втурват да запълнят. Важно е да се разбере, че това не е някаква самозаблуда. Не. Това е психологическо оръжие. Когато откажеш да бъдеш обиден, ти просто лишаваш противника си от целта. Отнемаш му най-голямото удовлетворение – твоята реакция. Помисли, какво можеш да направиш на човек, който е невъзможно да бъде обиден? Абсолютно нищо. Той е недосегаем. Преминаваме към раздел 2. Това е вторият закон. И той е брутален. Звучи така. Убий блясъка на желанията си, като ги разголиш до техните най-сурови биологични компоненти. Задавало ли си някога въпроса, защо не получаваш това, което искаш? Отговорът е прост и жесток. Защото го поставяш на пиедестал, а не можеш да притежаваш това, което боготвориш. Невъзможно е. Когато боготвориш нещо, ти автоматично се поставяш под него. Можеш само да му служиш. За да доминираш над реалността, трябва да я свалиш от този пиедестал и да я погледнеш право в очите, без никакви илюзии. И ето го методът на Аврелий. Нарича се депрециация. Той е смазвал блясъка на света, за да не може светът да го пороби. Скъпите деликатеси – просто мъртво тяло на риба или прасе. Скъпото вино – нищо повече от гроздов сок. Императорските пурпурни роби – обикновена овча вълна, боядисана с кръвта на някаква си мида. А сексът – триене на черва и конвулсивно изхвърляне на слуз. Приложи този метод. Погледни обекта на желанието си с тази хирургическа студенина и го разчлеми. Стигаме до раздел 3. Третият закон е категоричен. Върни си ума. Трябва да изградиш вътрешна крепост. Ядро от чиста стомана, което абсолютно никоя външна сила не може дори да докосне. Именно тази цитадела е източникът на твоя абсолютен суверенитет. Проблемът е, че повечето хора живеят с постоянно спуснат подвижен мост. Умът им е окупирана територия, колонизирана от чужди мнения, от реклами, от страхове. Твоята задача е да си върнеш контрола. Веднага. Как става това?
С безмилостен граничен контрол. Първо, наблюдавай границата. Следи всяка една мисъл, която се опитва да влезе в съзнанието ти. Второ, изгони натрапниците. Ако една мисъл не служи на твоята империя, депортирай я. Незабавно. И трето, пази вниманието си. То е твоят златен резерв. Буквално. Всички и всичко се опитват да го откраднат. Раздел 4. Тук повечето хора се пречупват, защото това е четвъртият и може би най-могъщият закон – Амор Фати – любовта към съдбата. Но внимавай! Това не е някакво пасивно, примиренческо приемане. Не, това е агресивно, хищническо поглъщане на реалността. Какво означава Амор Фати? Означава да превърнеш всяко едно препятствие в гориво. Всяка случка, без значение добра или лоша, става дърво за твоя огън. Това е оръжейно приемане, да обичаш всичко, което ти се случва, просто защото знаеш, че можеш да го използваш. Представи си да се биеш с противник, който става по-силен с всеки твой удар. Такъв противник е непобедим. Ти трябва да станеш този човек. Препятствието става път. Не получи повишение? Отлично. Сега имаш огъня да започнеш собствен бизнес. Предадоха те? Перфектно. Това е безценен урок по човешка природа. Всяка затворена врата е просто възможност да тренираш с таран. И така стигаме до финала. Раздел 5. Последният закон. Използването на абсолютната неотложност на смъртта като върховен мотиватор, като ултимативен краен срок. Мементо мори. Помни, че ще умреш. Смъртта е пистолет, упрян до главата ти. Тя изгаря всички глупости, елиминира всичко незначително и оставя само онова, което е наистина съществено. Защо отлагаш? Защото си мислиш, че имаш време? Това е лукс. Лукс, който един император на бойното поле просто не притежава. Смъртта създава неотложност. Когато приложиш тези закони, нещо се променя. Ти вече не си просто листо, носено безпомощно от вятъра. Не, ти се превръщаш във вятъра. Спираш да реагираш и започваш да създаваш. И хората около теб ще го забележат. Ще видят една неподвижност в очите ти, която дълбоко ще ги обезпокоява. Те няма да знаят. Няма да знаят за насилието, което си извършил срещу собствената си слабост. Ще си мислят, че си късметлия. Няма да имат и представа за вътрешната война, която си водил в мрака, за да стигнеш до тук. Но това няма значение. Сега изборът е твой. Доскоро от мен, Иво Игнатов. Ще се видим във всемогъщата тест програма. Виж още в описанието на това видео.